Моя номер за гласуване е 15873. Задръжте ме максимално дълго тук в Dancing Stars. А един от вас може да спечели кола. Миналият понеделник страстното ча-ча-ча на Нети я постави на трето място в класирането на журито. Нети влиза в характера на всеки танц, както влезе и в характера на Чача много лесно. От тук по-страшно към мене. Доста сложна хореография този път. И тя внимава на техниката и на крачките и е малко трудно по същото време да показва и страст. О, Господи! В очите гледаме. Ох, аз не си знам стъпките, той иска в очите да го гледам вече. Дони е единственият човек, който може да изкара тези емоции от нея. Затова аз реших да дойда аз с част от него. Сега трябва да ме гледаш в очите. Каква ти е идеята? Да ме обичаш, страст, това. Айде. Ако трябва да предизвика в мене обич, това не е трудно. Добре, айде. Готови за танго? Дами и господа, танго ще танцуват Нети и Александър Доколевски. Спокойно.